Анджело е върхът. Случвало ли ви се да се будите в събота, без да знаете, че е събота, и после се сещате, че е събота? Най-готиният ден! Аха, да! Най-страхотното чувство. И не се бойте, няма да си пропилея тази събота. Никакъв шанс. Имаме големи планове. Моите хора вече действат. Анджело, тук съм от 6 сутринта. Трети съм на опашката. Супер! Ще дойда като отвори магазинът. Пазя ти ред. Стотният специален брой на най-великия комикс на света излиза днес. Чудо голямо! Шегувам се! Голямо чудо е! До скоро, братле! Юмручни, напред! Юмручни, напред! Хау! Точно по график! Успях да взема 3 билета за премиерата на новия филм Юмручните. Гъцко! С музика на Слопър. Юмручни, напред! Хау! Днес ще бъде най-великият ден. Какво ще се обърка? Питър Дене! Уху! Днес ще бъде най-великият ден! Питър е върхът. Анджело, понеже днес е Питър Ден, искам да говоря с тях. С кои? Хайде, Анджело! Знам, че правиш телевизионно шоу, но на Питър Ден е мой ред. За какво? Да говоря с децата, ето там. Извинявам се предварително. Не знам какво е намислил брат ми. Понякога е странен. Аз съм Питър. Ще си играете ли с мен днес? Хайде, елате с мен. Не досаждай на публиката. Хайде, приятели, да върви! Стой! Чакай! Шоуто си е мое. Моето име е в заглавието. Анджело. Днес ще има друго име. Питър е върхът. Добре ми звучи. Хайде, приятели, парадът за Питър Ден започва! Парад? Ей, с какво право ми превземаш шоуто? Днес е Питър Ден! Питър Ден е като рождения ми ден, Коледа и всички 80 дни на Ханука, събрани в едно голямо бурито! Помахай на хората, зайко! Еко, хора! Ура за Питър! Той е прекрасен, той е чудесен! Моето сладурче! Дайте път на крал Питър Трети! Или беше Пети? Крал Питър 87 зилионни! Много питъровци! Харесва ми! Дайте път на крал Питър 87 зилионни! Ура за крал Питър! Ура! Благодаря ви, мили хора! Някой ще ми каже ли какво става? Мама реши да му повдигне самочувствието. Или да създаде чудовище? На Питър Ден правя каквото си ща. Аз съм кмет на Питървил, генерал на Питър армията и император на Питърландия! Да си крал е супер готино! За какво говориш? Всичко започна с нощи. Да превъртим малко назад. Тъжен съм. Защо, скъпи? Всички имат специален ден. Елена имаше завършване, Анджело беше звезда в Търся талант, има ден на майката и ден на бащата. Но няма мой ден. О, не е вярно, миличък. Всеки ден е твоят ден. Но не е специален ден. Ами, ако утре е твоят специален ден... Наистина? Да, защо не? Как ще го наречем? Ами, Защо не е Питър Ден? Забеляза ли играта на думи с името ми? Добре, Слънчо. Значи утре е Питър Ден. Муа! Сега се наспи добре, крал Питър. Видя ли, Анджело? Питър Ден не е като да е изникнал от нищото. И щом днес е моят ден, ето правилата. Първо правило, ще ме наричате крал Питър. Да, ваше питърство, т.е. ваше питърско величество. Второ правило, всички кралски поданици ще носят гащи на главите си. Като Джо, мама. Смешно е. Не, гнус. Трето правило, всички трябва да се веселят, без изключение. Може ли да ми върнеш вече шоуто? Планирал съм страхотен ден и искам да го споделя с тях. Аз също! Но първо, Питър Ден е невъзможен без моя най-добър приятел Купър. Какво ме гледате?
Уговорихме се за среща в парка. Ей, Купър, среща в парка? Добре. Честит Питър ден! Чао! О, не. Няма да ходиш никъде, самичък, господинчо. Но аз съм крал. Който може да падне и да му трябва помощ. Нуждая се от кралска свита. Кого да избера? Твърде грижовна. Твърде, татко. Скучна. Твърде млад. Мирислива. Няма батерии. Идеален! Да! Анджело е победител! Забрави. Да ви кажа ли една тайна? Не, по-близо. Твърде близо. Мръдни малко назад. Да, така е идеално. Как да накарате батко си да направи каквото искате? Кажете на мама да го накара! Обичам те, мамо. О, миличък, и аз те обичам. Може ли Анджело да ме заведе в парк? Аз? Не. Заед съм. Имам... Не си заед за моя сладурчо. Анджело, помни, че е Питър ден и правим каквото иска Питър. Футболна топка, зайко, лопата, кофичка, лъскаща количка, чипс и снакс. Това нещо, онова нещо, пилешка кост, жаба и голяма торба пясък. Пясък? В парка има пясъчник. Този не ми харесва. Мама каза, че има микроби. Добре, ето какво, Питър. Крал Питър! Няма да ти викам така. Слушай, ще те оставя в парка, където ще бъде супер безотговорният брат на Купър. Какво ме гледате? Той ще ви гледа двамата. После ще ми върне шоуто. Става ли? Много добре, кралски слуга номер 2. Не ми викай така никога. Стой! Номер 2? Кой е кралски слуга номер 1? Зайко, естествено. Плюшко е преди мен? Забрави. Хайде да приключваме с това. Парка съм, брато, с Купър, той е про. Анджело гадост. не е Как йо. можах да се Купър ще си прецакам караме така? страхотно. Неистина. Защото е Питър ден. Ужас. Явно Анджело още не усеща духа на Питър ден. Но третото правило на Питър ден е всички да се веселят. За това да му помогнем. Питър, ще минем по заобиколния път покрай магазина за комикси. Трябва да се видя с Шарут и Лола. Добре, щом това ще те зарадва. Ей, Анджело, радвам се да те видя. Здрасти, Анч! И умръчни напред! Има ред. Да, братле, не се предреждай. Защо се забави толкова? Сега има 200 души пред теб. Дълга история. Римува се с Питър. Здрасти, Лола. Честит Питър ден. Здравей, сладурче. Звучи ми забавно. Да! Не, вярвай ми. Опитахме да ти пазим ред. Но някои хора не ни позволиха. Без правила ще настъпи хаос. Шмити, не си ли голям за комикси? Те са за моето изследване. Шмидстъра не е само училищен чистач и магьосник в столовата, а съм и културен историк. Вижте! Сега се връщам. Трябва да оставя Питър в парка. Дават само по един комикс на човек. Отварят след 14 минути и 30 секунди и ще ги продадат след 7, 8, не, 15 минути. Побързай! И честит Питър ден! Защо се запъваш, Питър? За теб, крал Питър. Няма да ти викам така. Подушвам шоколад. Нямам пари за кексче. Плюс това, Кати понякога връща дори клиенти с пари. Още едно пени. Марш! Гледаш лошо. Няма кексче за теб. Марш! Ела пак след година с по-хубава прическа. Но, Анджело, тя ще ми даде кексче, нали е Питър ден? Абсолютно измислен празник. Няма да се хване на това. Питър! Къде отиде? Вкусно. Ако си напет и си сладък, с добра стратегия получаваш всичко. Кучешкия поглед. Няма пропуск. Хей! Как получи кексчето? Нали нямаш пари? Не можах да му откажа. Елате, приятели! Оп, внимавайте! Купър, нося ти кексче! Имаш две? Ами за мен! Благодаря. Нямам време. Скоро ще отворят. Нямам търпение. Да, така ти се пада. Ма не
Здрасти, приятелю! Радвам се, че си тук. И аз се радвам, че си тук. Сега няма да дундуркам тези двамцата. Ня. Стой! Къде тръгна, брато? В магазина за комикси. Юмручни напред! Пау! Това е най-ужасният ден на света! Да живее крал Питър! Зайко, това е кралски слуга номер 3. Защо аз съм кралски слуга номер 3? Добре, де! От днес си сър Свински бут! Харесва ми! А сега да накараме всичките ни поданици да се бият! Стига Зайко да победи! Не съм против! Дечица! Играят си с пластмасови играчки! Стой! Сетих се! Питър! Супер! Приятели! Щом си падате по арените, знам как да направим Питър ден още по-забавен! О, Анджело, кажи ни! Юмручните! Пау! Юмручните са екип от готини супергерои, които се бият с лошите, с голи юмруци! Водачът им е капитан Силна ръка, лицензиран шофьор на камион и карате майстор толкова над коланите, че дори не му трябва колан. Има само ластик, копче, нещо такова. Ей, този тип Силна ръка халосва ли хората в копитата? Не знам за коя част от тялото говориш и не искам да знам, но да! Здраво! Супер! И песента от филма е на Слобър. Наистина? Изпея? Да, изпея! Юмручните спасяват света! Юмруци раздават! Юмручните! Те са на штрек! Зото нападат! Юмручните! Пау! Какво мислиш? Леле, песента си я бива! Да? Супер! Да вървим в магазина за комикси. О, Анджело, как не съм се сетил? Трябва ни песен за Питър Ден. Ку! Дай ритъм! 1, 2, 3 и... Забавлявайте, днес е Питър Ден. Ще има купон за теб и мен. Кунг-футо е просто велико. Ай-я! Всеки ще наритам. Яблък! Морковко! Ще се срещнете с моя ляв крак! Ая! Гащите на глава сложи. Наистина, да, добре стои. Чисти! Все стая! Къде били са? Вече зная! Носа си покри! За телето ми! Уху! Браво, Куп! Забавлявай се, днес е Питър Ден. Ще има купон за теб и мен! Безплатни кексчета за Питър Ден! Ще се тъпча с кексчета безброй. В кота ще скоча аз безбой. Луч ще съм! Върху пън! Ще търча цял ден навън! Хайде! Бъди прасе! Забавлявай се, днес е Питър Ден. Ще има купон за теб и мен! Пей, пей, пей! Или се смей! Дивей! Уа! Пъщурей! Гаден смях! Къде комикс за замах! Хайя! Хата! Размахвай! Хайя! Те кари ти! Забавлявай се, днес е Питър Ден. Купонът е че за теб и мен! О, да! О, да! Край на играта. Унищожиха комиксите! Какво? Я пак? Това е кошмар! Братле, това никак не е готино. Научих се да чета заради комиксите, а се оказа, че съм си загубил времето. Тъжен ден за юмручните фенове. Пау! Как можахте? Съсипахте ми съботата, а ти ми похити шоуто! Но, Анджело, днес е Питър Ден. Питър Ден е най-гадният измислен празник. Стига, Анж! Не бъди толкова строг с него! Права си! Оу! И ще добавя само още едно нещо. Ти си най-лошият брат на света! Как е? Питър! О, миличък, добре ли си? Анджело е прав. Наруших третото правило. Всички да се веселят. Знам как
как да оправя настроението на Анджело. Рап! Кралят и Купър! Един до друг! Рими редят на всички на пук! Ще вдигнем на Анджело ние духа! Сега е моментът! Спрете! Виж ми крака! Какво ще кажеш за малко с теб? Та-тара, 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 та-тара. Мим! Кутия съм! Кутия съм! Мимът не говори. Или номерът с банановата кора! Уау! Виж това смешно видео! Запис от охранителните камери как Шмити чисти столовата. Гледал съм го поне 1000 пъти. О, гледа ли видеото с бебетата Панти на парзалката? Виж, виж! Безплатни билети до Париж! И си ги правил. И си написал Париж грешно. Ами почивка в Филаделфия? Трябва да измислим по-добър начин да го развеселим. Задействам операция Бишут. Je m'appelle Cooper. Чао, мило име е Купър. Hallo, ich bin Cooper. Йо, викат ми Купър. Hello, името ми е Купър. Супер, ще ни трябват акценти. Лахн. Това какъв акцент е? Откъде да знам? Готско! Сега е време за тренировката. Пипни ми пресата. Видя ли? Оцелих го! А сега, приятели, ми трябва шофьор. Един от верните ми поданици. Къде отиваме, кралю? Карай, ще ти кажа къде да спреш. Защо баща ти носи гащи на главата си? За Питър Ден. О, да. Тук ще спрем. Не гаси, тате. Слушам, хлапе. Тоест, крал Питър. Какво правим с онези неща? Зарежи ги. Тук правят всички неща за юмручните. Ако някой може да помогне, това са те. Кой е? Нека аз. Разносва чуди пици. Поръчали сте пица. Пица? Не съм поръчвал. Ей, някой поръчвал ли е пица? Не. Добре. Не сме поръчвали пица. Невъзможно! Имам пица за този адрес. Вземете си я без пари. Не, благодаря. На безглутенова диета съм. Купър, дай друг акцент. Йо, има доставка за господин Дистафървей. Кой? Господин Дистафървей. Да, господин Дъстафървей, но този адрес ли работи? Не, сбъркали сте адреса. Тук сме да оправим вратата. Ние сме поправячи на врати. Да, това правим. Оправяме врати. Отворете и ще я оправим. Вратата не е счупена. Откъде знаете, като не отваряте? Горе ръцете! Тези пушки са заредени с безобидни гумени стрелички. Смешковци. Вижте, имам работа. Момент, не затваряйте! Какво искате от мен, деца? Брат ми е голям фен на юмручните, както и приятелите му. Аз им съсипах деня. С моя помощ всъщност. Всичко започна тази сутрин. Питър Дене! Уху! Днес ще бъде най-великият ден! Добре. Това го огледахте. Превърти да не ги отекчаваме. И тогава решихме, че ако Купър говори с акцент, ще ни пуснете. Какво щяхте да правите, като ви пусна? Знам ли, това беше целият план. Не е кой знае какъв план, като се има предвид какво сте натворили. Съжаляваме, сър. Пускам кучешкия поглед. Анджело е прав. Аз съм най-лошият брат на света. Всичко развалям. Извинете ни за безпокойството. Стойте! Деца! Ето, 100-ният брой на комикса за брат ти и всичките му приятели. Плюс скейтборд, шапка, USB стик, молив и още купища буклуци, т.е. ценни колекционерски вещи. И така, тениска на юмручните, юмручно сирене.
Благодаря, Питър. И разбира се, огромни юмручни юмруци. Стой! Те са за мен. Пау! Уау! Невероятно! Но как? Защо? На Питър Ден всички трябва да са щастливи. Това е едно от правилата. Има билети за частна премиера на филма за теб и приятелите ти. Благодаря, Питър. Чудесно! Ти направи нещата прекрасни! След като ги съсипа, но все тая. Аз не знам какво да кажа. Благодаря. Крал Питър! Крал Питър! Ето как завърши този ден. Ей, аз говоря с децата. Днес е моя ден. Забрави ли? О, да. И така, приятели, започна традицията на Питър Ден. Крал Питър, след като се сдобрихме, ще ми върнеш ли шоуто? Не. Ей, какво става тук? Това анимационно филмче ли е?